Хей, знам, че си оплашена. Знам, че си тревожна. Знам, че нервно се оглеждаш да видиш дали другите са забелязали това, което изпитваш в момента. Знам, че се срамуваш от това, което изпитваш вътре в себе си, когато си оплашена и тревожна. Искам да ме чуеш. Ти не си слаба. Ти не си страхлива. Ти си специална. Да, защото днес, въпреки всичко, въпреки страха си, ти стана и се зае с ежедневните си задачи. Това ти прави по-смела от един обикновен човек. Искам да знаеш, че тревожността и паникатаките не са психично заболяване. Те са поведенчески проблем на нервната система, която реагира при страх и тревожност. Да, неприятни са симптомите, но те отминават. Ще отмине и това усещане, както всички други.